Здравейте! Това е епизод 19 на Невидимия футбол. Днес ни гостува Росен Танев. Роска, благодаря ти за това, че прие поканата. Много ми е приятно, че гостуваш. Благодаря ти, Ники, че така ми даде възможност да гостувам при теб. И искам да ти кажа, че много се радвам, че млади амбициозни хора като теб искат да се развиват, искат да показват едно ново аз, което те... Едно голямо браво ти казвам за това нещо. Благодаря. Надявам се да сме полезни в крайна сметка. Затова и го правя, за да може да под някаква форма да даваме добавена стойност на хората и хората да просто да научават повече за играта. Генерално. Но както и да е, днес сме... днес ще говорим повече за теб и за това, което ти правиш. Ти занимаваш с тренерска дейност като цяло, поне на този етап от кариерата. Започнал си обаче като футболист в школата на Левски, тъй като аз не съм така в дълбочина запознан с твоята кариера. Ще ми разкажеш малко повече за нея. Ти си играл в Левски и след това си преминал през една редица отбори. Какви са ти спомените от периода ти в Левски? Ти си прекарал 12 години там всъщност. 12 години, да, Ники. 11 години тренирах в школата на Левски Раковски. Първите 4-5 години бяха доста трудни, тъй като моя набор 8-6 беше сборен набор с 85-та години и 84-та. Така, възрастовата граница си беше голяма, една 2 години и аз започнах на 6 години и половина, на 7 може би. С по-големите беше доста трудно, но имаше си своята полза от това нещо, защото по този начин искаш да достигаш по-големите, които са по-добри от теб, да бориш се с тях. Така придобиваш една част от теб, като подобряваш характера си, хъса, спортната си злоба, да се доказваш, че ти си добър, въпреки че си по-малък. Тези 11 години преминах през доста добри треньори, бих казал, легенди на Левски и на българския футбол. Доста неща научих от тях, като тези 12 години ми дадоха с ръка на сърцето, мога да кажа, че ако не беше футбола, спорта и моите треньори, може би нямаше да съм това, което съм в момента, а имам в предвид, че съм едно отговорно и дисциплинирано момче. Те ми дадоха дисциплина, дадоха ми възпитание, както те, така и моите учители, разбира се, и ми помогнаха да стана едно отговорен момче, един отговорен мъж. Добре, а по какъв начин точно те формираха тези ти години и кои треньори имаха най-голямо влияние за формирането ти като личност и като човек? Ами, може би и в момента работата ми е такава, че се сблъскам точно с това. Според мен децата от 9 до 12-13 годишна възраст още не са така осъзнати. Може би трябва да мине периода в пубертета, който трябва да мине и да се изкара. И може би това беше при мен преломния момент, който имах тогава по това време трима треньори, които точно след 14-15 годишната ми възраст започнаха да работят с мен и аз, разбира се, да работя с тях. Това са Тони Здравков, Николай Тодоров Кайзера и Бисер Хаздай, които така най-добре си спомням. Мисля си, че едно дете, когато мине 14-15 годишна възраст, вече става осъзнато, вече знае какво иска. Иска ли да стане футболист, не иска ли. По друг път ли иска да тръгне да учи, да следва. Аз прецених, че исках да стана футболист, дадох всичко от себе си и цялата си енергия и мисъл и отдаденост на футбола, на моите треньори, на моите колеги и на моите приятели, съотборници. Това, между другото, като казваш, нали, че човек в един момент става осъзнат за пътя, по който може би иска да поеме, понеже футбол като професия е най-де по-различна от останалите професии, така да кажем. Тоест,
ти тренираш, нали, през всичките ти юношески години, тренираш и може да станеш футболист, но може и да не станеш. И както ти каза, нали, според теб има ли такъв дефинитив момент, в който ти казваш, окей, аз ще работя здраво, за да стана футболист, или просто ти работиш и в един момент или става, или не става? Да, просто... За мене лично това дали ще станеш футболист е важно много какво имаш в главата си, много е важно възпитанието на родителите ти, по какъв начин ще ти представят нещата от живота и по какъв начин ще ти покажат примерно двата пътя или трите пътя. Дали искаш да станеш футболист, дали искаш да започнеш да следваш и да се образоваш. Нали, те, разбира се, вървят двете ръка за ръка, но когато искаш ти по принцип да станеш футболист, едното малко върви на по-заден план, което по принцип аз не съм за, защото смятам, че така едно клеймо е фърлено върху българските футболисти, че са ограничени, нали. На мен лично не ми харесва, нали, чувствам се, не само аз много мои колеги, мисля, че и с теб сме коментирали това, че не е правилно да се говори за всички по този знаменато, и затова смятам, както и моите деца в момента, които тренирам, че те трябва да върват двете неща ръка за ръка. Малко се отклоних от темата. Относно на въпроса ти, моят баща, може би от 4 или 5 годишен, започна да ме води по мачове. Започна да ми дава неговите възгледи за него, кой е най-добрият отбор, кой е най-добрият футболист. Аз съм израснал цял живот с ЦСКА София, номер 8 Христо Стичков, Барселона номер 8, и това беше за мене моя идол. Имах щастието преди 2-3 години да се запозная с него, да бъда максимално откровен, че се разревах, почнах да го прегръщам, да го гушкам. Това беше и от най-щастливите дни в моя живот. И с този човек аз израснах. Исках, нали, да стана като него. Не играх същия пост, но хъса, злобата, която, нали, имаше този човек, просто се възхищавах и до ден днешен му се възхищавам. И смятам, че ако нямаш хъс, спортна злоба, да искаш да се докажеш, че си по-добър, да работиш самостоятелно, което за мен е много важно нещо, важно нещо на днешно време, защото днешните деца го нямат, нямат и улицата. Добре, но как заседахме доста неща, но окей, ще се фокусирам върху следното. Според теб как се култивира този хъс и това желание за постоянно подобряване на качествата всячески, било то физически, тактически, технически? Генерално, как се култивира това желание за самосъвършенстване? За мен лично си е до човек. На днешно време много малко хора, мои приятели, дори които още в момента се занимават с футбол, нали, и професионално, и аматьорски, те не си обръщат внимание. Това според мен си е до човек. Това си е до, както казах, до възпитание, до това дали искаш да се развиваш, искаш и да се подобриш. Мога да ти дам пример с себе си, че докато бях професионален футболист, може би и до ден днешен, тренирам самостоятелно за себе си, аз да се чувствам добре, да се чувствам подготвен. Още игра, нали, аматьорски, въпреки че в момента, нали, съм така контузен. Винаги гледам да се подготвим, да поддържам форма, аз да съм окей. Като на мен ми се даде възможност и шанс аз да играя, аз трябва да съм готов вътре да защитя името на треньора си, на отбора си, да защитя с отборниците си, най-вече и себе си, с играта си, разбира се, но аз трябва да съм готов. Знам дали те разбирам максимално правилно, но по това, което ми казваш, оставам усещането, че едва ли не човек или го има това нещо в себе си, или го няма. Тоест, ако ти може да си или личност, която търси да се самосъвършенства, или да не си. Правилно ли те разбирам? Едно към едно. Да, точно това, което казваш. В някаква степен, може би, съм склонен да
Може би да не се съглася на 100%, понеже съм ставал свидетел на случаи, в които, нали, хора, да речем, нямат особено голямо желание за съвразвитие, било то за футбол или каквото и да е, и в някаква степен, било то от промяна на среда или промяна на някакви други фактори, те се променят, т.е. хората се променят. И ти правилно според мен засегна, че като малък си имал добрия пример, било то от баща ти, било то от някаква личност, към която си се си стремял да, нали, да подържаваш, в случая Стоичков. И ако от рана детска възраст, нали, хората около теб някакси ти дадат добрия пример за това нещо конкретно, според мен можеш да, нали, култивираш тези качества. От гледна точка на това, което каза Стоичков, колко е важно един млад футболист да има идоли, да има хора, към които да се стреми да постигне техните успехи и да го вдъхновяват? Ами аз си мисля, че това е пътя. Да харесваш някой, да не спираш да го наблюдаваш. Знаеш ли къде е тънкият момент? Аз мисля, че се съгласиш с мене, може и да не, но все пак да те попитам. Смяташ ли, че на днешно време достатъчно деца или хора ходят на стадиона и да гледат български мачове? Защото едно време не беше така. Не. Със сигурност. Да, и аз те питам, как тогава, примерно, някой дете може да си създаде идол или кумир в живота и да каже, искам да го следвам. Аз искам да стана като него, при положение, че той или даденото дете не ходи на мачове да гледа на живо, да усети атмосферата, да усети еуфорията, нали, от всичкото това нещо, да гледаш на живо, нали, мач, твоя идол. Не го гледаш и вкъщи, но ти си пред телевизора, само че на PlayStation-а или на компютъра или на телефона. Как искаме ние после това, което се връщам малко по-назад, което ти ме питаш, как се създава, нали, това качество или за това дали да се трудиш, дали искаш да се подобриш, нали? Mm-hmm. Дали самостоятелно искаш да тренираш, за да станеш по-добър. Ами няма как да стане това нещо. Не е като преди, просто е различно време и ние, ето сега и ти се занимаваш с треньорска професия и съм сигурен, че се сблъскаш неща, които ти като футболист в юношеството не си го имал това нещо, нали? Ми в някаква степен да, въпреки че акцента върху тренировството е малък, но все пак забелязвам някакви неща, които не ми правят добро впечатление и които... Какво? Какво, например? Не съм ги... Ами най-малкото, че първо съм много по-разсеян децата, което е, нали, очевидно. Факт. Второ, че го нямат примера, към който да се подражават. Съответно, това някаква степен им може би дърпа от мотивацията генерално да се занимава с това някаква степен. И знаеш, според мен, аз това си мислих, ти като си бил в Левски и като цяло, като си израствал като футболист, и по това, което съм си говорил с други по-възрастни футболисти, хора, които са вече към края на кариерата или са спрели да се занимават с футбол. Едно време футбол, доколкото знам, е бил на много по-високо ниво у нас и това някак си е стимулирало повече младите футболисти да искат да играят футбол, просто защото виждат, че има хляб в това нещо, че в България стават някакви неща. Хората ходят по стадионите, има атмосфера. Смяташ, че сега това се е променило и всъщност със сигурност се е променило, но понеже ти можеш да направиш по-адекватен паралел, можеш ли да кажеш колко се е променило това нещо според теб? Драстично. Значи разликата е огромна. Мога да кажа и в какво. Няколко неща. Едното от което е. Ставаш сутрин, излизаш 8 часа сутринта. Примерно сме лятна ваканция. Излизаш 8 часа сутринта и се прибираш 9 часа вечерта. Ти не си спирал да играеш футбол, да играеш цък-цък, да играеш виеска, да играеш на жоменка. Нали? Това е вид пак мисловна дейност, да се катериш под дървета, вид координация. Неща, които на днешно време на децата липсват, защото нямат и времето да го направят, тъй като
имат прекалено много уроци, прекалено много така занимания, които, нали, ги отдалечават от това, което ние сме имали. Другото нещо, което е, това е, нали, на днешно време телефони, таблети, ние такова нещо не сме имали. Аз изпомням на времето, излизам 8 часа сутринта, 12:30, само се прибирам, майка ми направила една чушка вътре пълнена с сирене, взимам я, взимам си едно шише вода, излизам и пак почвам. Целият мръсен, кален, прибирам се, баща ми ми бие накрая 2-3 шамара и 2 задвратника, къде ходиш цял ден, не сме те виждали. На улицата се градяхме като характери, това е самата истина. Няма в момента това, което ти засегна за... Мисля, че за школите ли го засегна въпроса, ако не се може? По-скоро имах предвид защо няма... за нивото генерално на, да, на първа лига, на втора лига, че тогава е било много по-трудно да заиграеш там. Съответно, децата са имали просто по-голяма мотивация да играят там, защото е било по-трудно. Ами, сега ще върна малко по-назад. По мое време, като съм бил 12-13 годишен, примерно 14, 95-та и 6-та, да речем, имаше 6 школи в София. Това бяха Локо София, Септември, ЦСКА, Левски, Славия и някой да не пропусна, 6 школи. Това бяха най-добрите. Най-доброто там играеш. Може да отидеш, нали, Левски, Раковски, може да отидеш, нали, на проби, нямаше втори отбор, нямаше трети отбор. Значи събира се най-доброто от цяла София, има 6 боеспособни отбора и вече отиваш и се конкурираш с отборите от провинцията. И за това имаше от всеки набор по 5-6 футболиста, 7-8, които излизат в първи отбор, след което другите мои колеги отиват пак, може да не отидат в първи отбор на Левски или в първи отбор на ЦСКА, но винаги отиват или в А, или в Б група, тогава, когато беше по това време. Но тогава в Б група, да ти кажа честно, имаше футболисти на по 30, 31, 2, 3, 4 години. Тодор Киселичков, Шене Рамзи, Стефан Славов, Иво Кискинов, Иван Караджов, нали, футболисти, даже още са в момента, нали, Ангел Гинев, не мога да се сета, страхотни футболисти, Ивайло Петев, Радо Комитов, нали, те повечето хора сигурно, нали, по-малките, нали, не ги знаят, но това са футболисти, с страхотни футболисти, които играят примерно в Б група, а качествата са им за А, и ти имаш една Б група от 20 отбора с страхотни футболисти. Качеството на футбол е страхотно. Аз сега примерно гледам Б група, ами да ти кажа честно, 70% от отборите играят само с дълги подавания, с диагонални подавания. Фанали сме така някакси тактически правилно да се затвориме и да играем на контри. Да, обаче няма красотата от футбола. Няма нищо общо от това, което беше преди. Забелязаш ли, че всички футболисти са роботизирани? Няма футболист, който да импровизира, да замахне, да прибере, да я набута с петичка, да даде зад крак. Нали? Нещо красиво, което преди ще кажеш, вау, искам, нали, да го направя като този батко. Примерно, нали, аз дори да съм искал да направя нещо с Тичков, със сигурност я не съм могъл да го направя, но съм се опитвал, нали, да го гоня. Разбираш ли каква е идеята? А сега какво да гледат децата? Кажи ми. Нали, това е мое лично мнение. Аз не казвам, че всеки трябва да се съобрази с него. Всеки си има мнение. Да, добре. Ти си играл и в... видях, че си играл и в Лудогорец, между другото. Аз това не го знаех, трябва да съм честен. Ти кой период точно в Лудогорец хвана? Ами, точно на влизане в А група. Ивайло Петев... Те са били в Б тогава, така ли? В Б група, да. Ивайло Петев... Имах така, имам и приятелски взаимоотношения, нали, с него. И те станаха покрай футбола. На един матч се запознахме, един срещу друг играхме. И така той ме покани. Преди това бях с Коц Ангел в лаптопа, твой бивш, нали, шеф и треньор. Настояще. Да, и настояще, това не го знаех. Нали, водеше националния отбор, който е за професионални договори, които свършват
И така 2-3 дена Баткот се, нали, отсяваше. И ми звънна Ивайло Петев и ме покани да отида в Разград. И ми каза, влизаме, нали, в Б-група, така и така, нещата са сериозни. Нали, искам да дойдеш, ще разчитам на тебе, ще си ми основен. Аз викам, бе, батило, къде ще ходя в Разград, бе, човек? Нали? Да. Всеки ти, си ти има, нали, по време, ти по това време си бил в София. Да, по това време си бях в София, този лагер сбор, който беше, беше, нали, в Елин Пелин. Да. Но мен не ме притеснява да хода в градовете. Аз съм обиколил 11 града. За мен не е проблем това. Аз, нали, много обичам футбол и, и тогава, като бях в Рис, толкова много да влюбен, нали, бях в него. Така че където и да ми кажеш да отида, нали, няма никакъв проблем за мен. Важното да отида, да се развивам и да играя. Та Ивайло Петев бях при него, страхотен професионалист, страхотен човек, иноватор за мене. За мен е футбола, който първите 2, 3, 4, 5, 6 години, които играха Лудогорец за Разград. Това е благодарение на, нали, на Бат Иво. Бърз, атрактивен футбол, агресивен футбол, при загуба на топката близките 2-3 да отидат да се взимат. Това ни учеше. При него може би имам 2 мача като, като резерва, защото, нали, бях контузен, всичко друго съм си играл титуляр по 90 минути и много разчитиш на мене и бяхме много добър отбор. Тогава господин Домощиев от 25 човека, сигурно 21, 2-3 ни освободи, смени целият отбор и така. И а когато влезахте в първа лига. Да. Но много, много хубави, много хубави 6 месеца изкарах, 8. Със сигурност, със сигурност паралела, т.е. това, което се случва сега в Разград, това, което се е случвало тогава, разликата е огромна. Но всъщност какво научи от Петев и какви, какви са ти спомените тогава? Можеш ли да разкажеш малко повече подробности за работата с него? Да, той е много изискващ. Значи нещата, които научих от него са... Той ми помогна да бъда още по-голям професионалист за себе си, нали, в живота, не само в, нали, в спорта, но и в живота да съм по-изискващ от себе си. Той е много изискващ, дисциплиниран и в футболен план той много изискваше от нас да сме дисциплинирани, да сме отбор, да сме едно цяло, да сме едно семейство, защото знаеш, че покрай колектива излизат един, двама, трима футболисти, които вече, нали, ги, дали ще ги продадат, дали просто се отличават винаги покрай колектива. Ако не сме колектив, по никакъв начин няма как да, да имаш победи и добри игри. Какво или да, да, да си щастлив от това, което правиш. Ние бяхме страхотен колектив, постоянно бяхме навсякъде заедно. Той ни, нали, така ни събираше, никога не сме се разделяли. Тренировките му бяха супер интензивни и натоварващи. При него, може би, от тези колко 11 отбора професионално, където съм играл, може би, при него съм се чувствал най-добре спортно. Спортно-технически. Говорим и физически, и технически, и тактически. Страхотен тактик. Говорим и в двете фази на игра. Той постоянно правеше модули на изнасене. Нашия отбор имаше 4-5 модула на изнасене. Трябваше да ги знаем перфектно. Супер перфекционист. Да ги знаем перфектно до дете. Може и 5 метра да не си мръднал както трябва. Направо те изяждаш. И това е, запомних от него да бъда, и той ме направи, и му благодаря за което, че ме направи да съм перфекционист и да изисквам от себе си и от другите около мен. Къде според теб е границата обаче на перфекционизма? Има ли граница? Със сигурност. Със сигурност. Понеже предполагам, може... сега и го забелязваш в тренерската професия, но и като цяло и като си футболист, защото перфекционизма е една такава много... Много е тънка границата между... между... Тя граничи с лудостники, да ти кажа, да, честно. Да, точно. Да, примерно в моята професия в момента, защото аз занимавам, нали, с деца, е много, не много тънка, ами даже бомба. Има една бомба точно по средата и всеки момент може да избухне. Трябва да си много балансиран. Има си моменти кога да ги натискаш, нали, децата. Има моменти кога да си по-мек,
защото може да прекрачиш граници, които не трябва да прекрачваш. Със сигурност съм правил грешки, Ники, да ти кажа. Най-вероятно ще продължа да правя грешки, но човек се учи от грешките си. Постоянно анализирам себе си за моето, примерно, поведение на терена, на тренировка, на официален матч, на турнирен матч, дали тази тренировка беше подходяща за днес. Не бих ли би по-добре сменил упражнението, отколкото, нали, да ги натягам, да го правят. Mm-hmm. Нали, има си такива тънкости, където това казваме перфекционизма, по-добре смени, нали, упражнението на децата, само и само, нали, да не ги натоварваш психически. Ти засегна вече, тръгна да навлизаш в темата Арес. Ще стигне до там, но ми се иска и да те попитам още един-два въпроса относно футболната ти кариера. Всъщност, защо реши да спреш и колко трудно ти беше да направиш транзицията за живота след футбола? Този преход. Ами, да ти кажа честно, на мен лично ми е болна тема. Аз преодолял съм я, но така ме натъжава много. Аз спрях на 24-5 години. По собствено желание. Аз съм израснал в скромно семейство. И да ти кажа честно, не ме е било никога яд дали сме богати или бедни. Ние не сме били богати със сигурност, но за нищо на света не бих си сменил семейството, дори аз съм най-богатия човек на света. Те ми даваха повече, достатъчно и предостатъчно от това, което ако имаме възможности. Защо го казвам? Те са ме възпитали да бъда едно достойно момче, отговорно момче, момче с характер и винаги да изразявам позицията и мнението си. В периода ми 7-8 години, с които занимавах професионално, само може би в два отбора започвах като резерва и за това е защото не заради футболните ми качества, а заради това, че винаги си изразях мнението. Знаеш, че някои хора не обичат да си изразяваш мнението. Извинявай, ще прекъсвам, само за да съм сигурен, че не става някакво разминаване. Каза, само в два клуба си започвал резерва. Имаш преди резерва или имаш преди, че си стартирал в два клуба? Не. Във всички клубове съм бил основен футболист. Да, окей. Мисълта ми беше друга, че в тези клубове, в които, примерно, аз изразявах мнението на това, което съм учили родителите ми, на собствениците, примерно, или на спортния директор, не му хареса, защото ставам, заявявам, ни няма как да седиме без пари, нали? Не сме на картофената нива, даже там хората, нали, си получават парите. И поради това нещо, че аз изявявам някакви претенции и искам да защита себе си и отбора ми, че ние не сме с извинения, нали? Те почват да ме забият на скамейката. Дойде без значение кой е отбора. Станаха проблеми в този отбор. Станах и се тръгнах по време на полусезона. Прецених, че вече ми е дошло до гуша, Ники, да ти кажа честно. Много съм честолюбив. Изключително много съм честолюбив. И прибрах се вкъщи, събрах ги майка ми и баща ми и им казах, нали, искам да говоря нещо сериозно с вас. Смятам, че възпитанието, което сте ми дали, не мога повече да ги търпя. Не, че не мога да се боря, аз мога да се боря. Аз съм много силен характер и като цял човек. Просто ми писна, Ники, от пошлостта, от лъжците, гледат те в очите, лъжат те, опитват се да те направят за две стинки. Това няма как да стане. Не, причината беше, че не искам повече да си го причинявам това на себе си. Не искам да виждам лъжци, предатели, защото има и такива. Повечето собственици са супер предатели. Това е, мисля, решение, което по-скоро може на емоция. Не, това е много тежко и отговорно решение. И тук говори, че ти си имаш някакви принципи, които си ги отстояваш. И
смисъл, мисля, че има много... Мисля, че има също така много други футболисти, които не са съгласни с това цялото нещо. Не одобряват подобен тип поведение. Въпросът е, че... Абе, общото нямат топките да се изправят срещу него. Тоест да повишат, да дадат гласност срещу това нещо. Гласност, точно така. Да. И... Мен е интересно, ти преди това предполагам също си минава ли мисли през главата да спреш във връзка с такъв тип неща, от които не си бил щастлив. Смяташ ли, че гледайки сега назад, че е могло да изтърпиш още малко и всъщност смяташ ли, че именно тази ти, че ако си бил по-голям добродушко, ако мога така да се изразя, е щял да... Аз и до ден днес щях да игра. Разбрах ти въпроса. И до ден днес щях да се занимавам професионално. Но не смятам... Спира ли да се... Спира ли да виждаш смисъл в цялото нещо? Ами моето решение, знаеш как беше? Беше крайно на момента. Значи аз съм такъв като човек. Значи реша ли нещо, не мога да ми промени никой решението. Или това трябва да стане... Или може би ще стане много трудно. Аз това го направих заради себе си и най-вече заради семейството ми. Защото аз го приемам като подигравка с семейството ми, с мен и като цяло с хората. Значи не можеш да се подиграваш с хората. Просто няма ники на днешно време хора, разбираш, и там е целият проблем. Няма личности. Няма човек, който ти каза да стане и да се изяви и да си изкаже мнението. Да. Аз не съм бунтар. Може за някой да съм бунтар. Със сигурност доста хора не ме харесват. Да ти кажа, ники, въобще не ме интересува кой ме хареса и кой не ме харесва. И сега, нали, в треньорството. Боли ме, наистина, защото... Защо реши да останеш в футбол тогава? Исках. Аз след като спрях професионално, 2.5 години играх за Витоша Бистрица, изкарах 2.5 години страхотни. После започнах да се занимавам с Drink and Drive фирма. Имах 1.5 години, тък му почна да се развива. Да. Получих покана, нали, в Левски Раковски да отида като на кастинг. И бях 13-я фатален номер. И Станислав Ангел в Пелето, нали, ме избра. Видя какви са вижданията ми. Видя какво искам от себе си, нали, да, като развитие да имам като треньор. Какво ще искам от децата като развитие. Защото мене лично, казвам ти го сериозно, не ме интересуват купи, не ме интересуват медали. Това е един плюс на децата за самочувствие. Един плюс за мене като треньор, нали, да речем, е за школата. Но на мен ми е важно аз да си науча децата да им развия всеки един компонент от играта, всеки един технически похват, който може да имат. Да не се притесняват по никакъв начин в която и част на терена са да играят, защото аз моите футболисти постоянно сменям позициите. Някои, нали, специалисти и треньори казват, че това не е окей. Това е моето виждане. В крайна сметка живеем в България. Тук всичко е побългарено, нали, както се казва. И така е, да, защото много хора казват, нали, нека да имаме единна методика. Да ти кажа честно, напълно откровенно, и аз мислех, че така трябва да е допреди 2-3 години. Ники, приятелю, няма как да стане. Ние сме в България. Най-лудото племе. Тук абсолютно нищо не става. Всеки трябва да си бачка по начин, който си го вижда в главата. Това си е мое абсолютно лично мнение. Вече 5-6 години се занимавам с това нещо. И язък за талантите, които имаме, за кадърните деца, за талантливите деца, може да сме една от най-добрите страни в Европа и не само в Европа и да продаваме футболисти и просто ние сме уникална страна с безхарактерни хора. Добре, ти си започнал в Раковски. Там си започнал своята тренерска кариера. А защо да си направиш своя академия?
Ами аз и направих. Аз след Раковски бях координатор там 4-5 месеца. Бях повишен от Станислав Ангелов. Отговарях за трима треньори и 4 възрасти и отделно моята възраст, която водих. Разделихме се. Беше ми предложена работа от друга част на академия с страхотни условия. Работих една година. Страхотно израстване на децата имаше. Разделихме се и там и прецених, че в крайна сметка беше ми предложена работа от ЦСКА София да вода 2009 набор в Царско село 2007 и 2005. Аз отказах, защото възгледите на хората бяха различни от моите за купи медали. Аз им казах, че аз не работя за купи медали, аз работя за индивидуално развитие на всяко едно дете и за отборно развитие на отбора. На мен ми е важно това нещо. И оттам се роди идеята в главата ми да си направя моя собствена школа. Академия Арес. Първото име по принцип мислех, нали, да е Траките. Но видях, че има доста такива отбори. И прецених да е нещо от мене си, нещо, което го имам в характера си, че съм войствен, борбен, смел. И така прецених да е един от древногръцките богове, бога Арес. Това е съвсем... Това си направо като бизнес начинание в някаква степен, понеже да имаш академия си е доста отговорна работа. Как подбра хората, с които искаш да работиш тогава? Ами, сега ще ти кажа цялата истина. Мене до сега, нали, много хубав въпрос ми задаваш, никой не ме е питал до сега, защото има, няма сигурно 10-15 интервюта до сега, нали, са ми взимали, но никой не ми е задал такъв въпрос, за което съм ти благодарен. Школата се сформира на 2017 година, 28 юли, като започнах с 340 лева, Ники, нямах нито един лев, нямах нито една топка, взех от мои колеги топки от клубовете. Един ми дава две, един три, събрах 7-8 топки. Управителя на базата тогава ми помогна, нали, от Българския футболен съюз, ми подариха 10 топки. Имаше една синя, една черна, една скъсана, 6 червени, значи пълна какафония. И 7 деца от набор 2007, 2008, 2009, сборно от академията, в която работех преди това, искаха да дойдат при мен, като разбраха, нали, че ще правя школа. Много трудно ми беше, Ники. Първите 2-3 седмици взимах пари на заем, за да мога да си плащам найма на терена. Търсене на екипировки, тъй като бях много зле административно, нали, не знае как се подхожда, нали, чисто документално в Българския футболен съюз, как да сформираш документи, картотеки, профили. Супер трудно ми беше, да ти кажа честно. Много труден период. Сещам се за него винаги, до ден днешен, въпреки че в момента академията върви страхотно. Не минава ден, в който примерно направиме победа, или поредни победи, или дори да загубиме, спечелиме купа, спечелиме дал. Винаги се връщам времето назад, Ники, и си спомням откъде съм тръгнал и си казвам, че никога не бива да витава в облаците, нито децата ми. Трябва да сме здраво стъпили на земята и да работиме ден за ден. Всяко едно упражнение всеки път им казвам, че трябва да имаме като финал. Но това, което направих... Добре, които бяха най-големите предизвикателства в началото, понеже ти каза, ти си бил сам. Съответно, чия помощ ти беше най-важна, съответно, и в последствие как ти в момента имаш екип. Работиш с Крис Дяков, с Славчо Тошев, с Киро Райков. Как да. В течение на годините сформира своя екип и на база какво подбираше хората, с които да работиш? От началото, първите 3 месеца работих сам, тъй като сме приятели с Славчо Тошев от има-няма 10-12 години. Заедно играхме в Вихрен Сандански в А-група. Запознахме се оттам и останах в много добри отношения.
търсех хората в школата, търсех хора, които на първо място са човеци, първо да обичат деца, да искат да се занимават с деца и да им помогнат да станат самите деца хора в живота. Той е, Славчо е такова момче, след което подбрах две момчета близнаци, които работихме може би около 6-7 месеца. Знаеш със всеки, нали, както се казва на жаргон, брашно не мога да мелиш. Да. Нали, едни са изискванията моите, едни са очакванията на момчетата, които работеха. Но знаеш и всеки един колега или който е работил за мене, са дали много, за да е Арес в момента, в който е това. Арес е благодарение на всички тези хора, които са работили за Арес. Без тях Арес нямаше да е това. Сега работя за мене с най-добрия възможен екип в България и като хора, и като професионалисти. Кирил Райков ни е главен кондиционен треньор. Супер надъхано, младо момче, иноватор. Постоянно е в семинари, постоянно ходи да учи. Всеки един детайл изпипва в работата си в децата. Славчо Тошев и Кристиан Дяков, имаме двама треньори на вратари, тъй като аз искам да придобиват опит и от човек, който в момента пази като Крис, и като Славчо, който е пазил, нали, на голямо, нали, ниво. Видял е много от футбола, от много треньори. Единият е по-натискащ, другият е по-спокоен, им обяснява нещата. Смятам, че децата трябва да получат и от двата типа работа. И с един човек, който на мен лично ми беше така треньор в професионален футбол, Василий Шаламанов, човек със сигурност над 20 години опит в треньорската кариера. До ден днешен се уча от него. Не спирам да го питам за определени, нали, тренировки или от тази тренировка какво може да извлечем. Нали? Благодарен съм на всеки един от тях, на хората, които работят с тях, разбира се. Искам да работя още дълго време с тях. И благодаря на тези момчета, които са дали всичко за Арес и за развитието като школа. Ти каза, че в школата искаш да изграждате хора основно и след това футболисти. По какъв начин се опитват да изграждате тези хора? С какви способи? Казвам ти, дисциплината е основата на всяко едно нещо. Дисциплина, работиме супер професионално в отношението с децата. Едно дете, като дойде на тренировка, не идва, не го приемам само като мой играч, а като мой син, като мое дете, и всеки един треньор е така. Обръщам се внимание, дори когато отиваме на лагери, абсолютно всеки ден се водят разговори, между 2 и 3 разговора водиме, говориме ми за нещата от живота, кое е правилно. Мога ти дам пример. Мога ти дам пример. Знаеш, че децата, ще го кажа така, знаеш, че в децата в днешно време 80% не са характери, защото 21 век, технологии, иновации и така нататък. Не са толкова, повечето са безхарактерни, нали, за жалост, и се опитваме да направим обратното. Има определени моменти, които ти, като треньор, което на мене като футболист, предполагам и на тебе, не са ти казали, айде бе, моето момче, айде почвай, нали, да тичаш, да го караш на сила да тича. Това, нали, е обида за треньора, обида за спорта, обида за колегите му. И имало моменти, в които аз съм казал, не те ли е срам, защото ние сме, нали, с екипировка на Nike, не те ли е срам, майка ти, баща ти работят, скъсват си с извинение, нали, дупето от работа, само и само ти си облечен. Еми на теб екипировката, приятели, моето струва 700 лева. Имаш обувки за 500 лева. Какво даваш ти от себе си? Даваш ли максимум от възможностите си? Значи, защо стъпиш ти тук на зеления килим, ти трябва да дадеш всичко най-добро от себе си, за теб и за отбора. Всяко едно упражнение трябва да ти е финал. По какъв начин се отблагодаряваш на родителите?
тем подобни неща. Няма момент, в който ние да пропуснем нещо, да им споделиме от този род, те да почнат да мислят, т.е. Ники и ние се опитваме да ги провокираме, да почнат да се замислят, че няма нищо даром на този свят. Проверяваме им бележниците. Ако някой, нали, не се справя добре, не идва на тренировки, за да може да си поправи оценки, защото те трябва да знаят, че никой не е застрахован, че ще стане футболист. Ти може да не станеш футболист, а е важно да станеш човек в живота. Важно да станеш личност. Важно да си образован. Нали, доста наши колеги тръгват да си изказват, обаче не могат. Нали, аз не искам моите деца да са такива. Не искам нито едно дете да е такова. Нека бъдат нашите деца по-добри от нас, по-добри от мен, Ники, по-добри от теб, Ники, по-добри от всички нас. Нека да са по-добри от нас. В едно интервю споменаваш, че за теб най-добрият вариант е треньора, учителя и родителя да вървят тримата ръка за ръка и да спомагат за развитието на детето. В наши дни, т.е. към този момент, това изглежда някакси много илюзорно като идея, но ти лично как си го представяш като някакъв модел, който би сработил? За мене, аз лично съм ходил и съм разговарял да не кажа голяма дума, над 10 учителя в училищата да питам за каква е дисциплината на живо на 4 очи. Това е уважение, според мен е по-добре да отидеш на 4 очи да разговаряш с учител или с класната, или с който е преподаващ. На 4 очи да питаш как се държи детето, как е с дисциплината. И в първи момент една от учителките ме погледна и ми каза: ама как така, вие сте треньора? Това за първи път ми се случва. Аз викам, от над 15 години съм преподавател. И аз викам, аз смятам, че е знак, нали, на уважение да дойда и да разговарям с колега за благото на детето, да върви напред и нагоре, защото при мен с дисциплината не е окей. И аз искам да отида да видя как е там с дисциплината. Mm-hmm. Дали проблема е при мен, разбираш ли? Аз отивам да видя дали проблема е хем при мен, а дали аз някъде бъркам или детето и в училище е така. И какво установи в крайна сметка? Е, проблема е от детето. Проблем в случая беше от детето. Смяташ ли, че понеже децата като цяло супер ангажирани в днешно време. Било то с училище, било то с тренировки, с допълнителни уроци. Къде според теб е баланса на цялото нещо? И понеже знаеш, че за да може едно момче да стане футболист, то трябва да вложи немалко часове работа. Те се говори за това магическо, защото 10 000 часа. Същевременно обаче уроците и домашните отнемат не по-малко време. Къде според теб е баланса и именно и как според теб трябва да го постигнем? Веднага ти отговарям. На първо място е държавата. Трябва да се направят спортни училища. Задължително. Пансиони. Пускаш бариерата, влизат сутринта. Има два варианта. Излизат вечер. Нямат досег с родител. Нямат допир с тях. Другия вариант е, нали, за мен е най-добрия. Пускаш си детето в спортно училище. Там спи, там яде, там е с отбора. Това ни е единствения шанс, според мен, ние да просперираме в европейския футбол. Иначе нямаме никакъв вариант. Добре, преди така ли е било? Ти като си израствал, с спортно училище ли е? Спортното училище всъщност повече ли са били от сега и по-високо ли е било нивото? Ами повече са били, разбира се. Другото, което е спортното училище, работеше с клуба, в който си, и на Левски, и на ЦСКА, и на Септември, и на Славия, Черномор. Абсолютно всички имаха спортни училища. Сега, дали има в София 4, аз съм много... Ще те излъжа. Не съм сигурен дали има и 4. И те даже... проблема е тук. Аз съм обиколил над 14 държави. В две държави ходих така, нали, да видя, нали, детско-юнишки футбол. Ще ти кажа нещо.
бях преди 3 години в Барселона. Така спечелихме една награда и 15-16 момчета от отбора отидохме за една седмица там. Запознахме се с Меси, с Иньеста, нали, в базата на Ламасия. Да, заклевам се. На Ламасия. Това пък е другия мой велик момент в живота ми. Разкажи ми повече за това, моля се. Да, ами станахме първи в България на един турнир и наградата беше да отидеме в Барселона, да се запознаем с мъжки отбор на Барселона и да гледаме техен матч една седмица. Запознах се, тогава се запознах и с господин Христо Стоичков. Голям човек. Бях горд. Аз по принцип съм много емоционален. Разхождам, мога да ти разкажа 2-3 истории с Христо. Бате Ицо, защото аз му викам господин Стоичков, абе, за теб съм бате Ицо. Ицо направо викам и каза. Страхотен пич и човек. Като се разхождахме, не знам как се казва центъра, не мога да сета в момента, нали, на Барселона, се разхождахме всички спираха. Ристо, Ицо, Стойков, Мойков. И един човек легна пред него и тръгна да му целува краката. И почна. I love you, Стойков. I love you. Нали? Всички почнахме да се споглеждаме. Значи няма испанец, чужденец или който да се разхожда в Испания, в случай когато сме били с него и да не е спрял и да не го поздрави. И отделно Ицо с всеки един се ръкувал, прегръщал, снимал. Страхотен пич. Заведен и показан и навсякъде всичко. Добре. Страхотен човек. Що там толкова го уважава според теб, а тук някакси всякакво става недооценен в някаква степен и повече набляга на негативното. Не винаги, но... Ники, винаги. Дай да бъдем... Няма какво да ги спестяваме тия работи, за жалост. Значи, аз съм нито от дете, аз ти, само да се върна малко назад, от дете ти казвам, че аз съм израснал с ЦСКА. Нали, с ЦСКА ми е набивано от главата в главата. Но повярвай ми, ходил съм и на мачове на ЦСКА и на Левски. И мога на много хора да им се стори, нали, като ма той двата отбора ги обича. Как мога ги обичаш, нали, двата отбора? И ми да, единия ме изградил като човек и като личност, Левски София, а другия съм закърмен, нали, с баща ми. Но аз, когато съм играл срещу ЦСКА, съм вкарал по 1-2 гола и не ме интересува, че игра срещу, примерно, един от любимите ми клубове. Сега не харесвам нито единия, нито другия клуб. И не мога да ги гледам, да ти кажа честно. А с Меси, като се запознахме, когато излезе, още с излизането, ми се разтрепериха краката. За първи път такова нещо ми се случваше. Почнах да трепера целия. Хола. Аз хола не мога да кажа. Толкова бях блокирал. Беше страхотна емоция. Ходихме на тренировки да гледаме. На първи отбор. Не са по-добри. Не. Не ги дават на първи отбор. На децата. Ага. Не са по-добри футболисти от нашите. Казвам ти го сериозно. Ако има 16 деца един отбор, имат 3 деца наистина на топ качество. Не смятам, че и тук имаме по-лоши. Нали, говориме като талант, като потенциал, но разликата е в менталитета, Ники. Ние нямаме менталитет. Ние сме си диваци, разбираш. Затова ти казвам, че тук и методики да имаме няма как да стане. Те са дисциплинирани, отговорни и са в главата са си компютри. Те знаят за какво са там. А ние, всяко едно дете, което дойде, независимо дали е в Левски, като бях треньор, сега в Арес и при това в другата школа, в която бях, ти трябва да му се молиш на сила да тренира, да иска да го развиваш, да иска... а и най-накрая родителите имат претенции, мани другото. Това е положението. Добре, какво ти направи впечатление от чисто тренировачен впечатление от организационна гледна точка? И най-вече... Ти се опитал да вземеш оттам и да го адаптираш тук. Нещото, което ми направи впечатление, е дисциплината. Аз с ръка на сърцето. В какво се изразява тя? Защото, нали, много говорим за тия неща, но
за по това, което си видял там, в какво си изразявала тази? Веднага казвам. Треньора казва дадено упражнение или примерно да се направи и те го слушат и го гледат в очите. Второ нещо, тактическа дисциплина. Трето нещо, свирва с свирката и всичко е на спринт при него. Спира и гледа в очите. Говори 1-2 минути, испански, нали, не разбирам. Всичко бам-бам-бам отива по позиции. Тук говорим за дисциплина, Ники. Ако искаме да израснеме като спортисти, като хора, със сигурност и като нация, нямаме ли дисциплина и отговорности, не може нищо да направим. Това ми направи най-голям впечатление. Нито интензитета на тренировката им е по-добър от нашия. Със сигурност не мисля, че упражненията са по-добри от нашите. Аз съм сигурен, че в България всички треньори работиме повече упражнения, отколко хората в чужбина, защото знаеме всички ние, младите треньори и дори тия, които са по-големи от нас, че ние трябва някъде да наваксаме и със сигурност има упражнения, които работиме повече от другите. Но въпрос е дисциплината, пансионите, менталитета. Това е. Добре, а вие в Арец, доколкото аз знам, работите с подрастващи футболисти. Нямате 16, 17, 18, доколкото аз знам. Не, от 2015 до 2007 година. Тоест от 13 годишни до 5-6. Да, като да. Първи отбор в момента ни е 2007 година. Тоест това е така доста... Това е най-ключовата възраст, може би. Тоест там се полагат основите реално. Чувстваш ли по-отговорност в сравнение с това, ако трябва да водиш 18, 19, да речем, и откъде взимаш така наречената методика, нали, за която всички говорят? По какъв модел избираш да работиш? За мен е лично, ако си треньор на по-големи футболисти, 17, 18, 19 и мъже нагоре, ще ти имат по-голям респект, отколкото ще ти имат децата в тази възраст. Най-трудната възраст за работа е тази. Да речем, примерно от 7 до 13-14. Това е ключовата възраст, според мен, да се работят технически похвати, нали, удар по топката, нали, с ляв, с десен крак, които са най-важните неща за мен, с глава, с бедро, отвеждане, гърди, тем подобни неща. Движението без топка на днешно време за мен, пак казвам лично, е, че е най-важното нещо в футбола, движение без топка. Това, което работя аз в момента и моите колеги, ние може да си видиме работата и плода на това нещо, когато станат на 15-16. Тоест, те като минат този пубертет, така прословут, който е много тежък, според мен, в България, може да видиме тогава истинската работа наша, която сме имали през тези години. До тогава, казвам ти веднага защо. Защото след тази възраст, 15, ти може да кажеш, или всяко едно дете може си даде сметка, или родител да каже на детето си, какво правим от тук нататъка? Ще продължаваш ли с футбол или се занимаваш с нещо друго? Защото тук е детска работа, Ники. Ти каза респект. Предполагам, че съгласиш с мен, че в днешно време сякаш подрастващите няма достатъчно уважение и респект към било то към треньор, било то към по-големи футболисти, може би. Как според теб трябва да се изгради този респект? Какво трябва да направят треньорите? Да, основно треньорите, всъщност, така че да може, когато кажат нещо, децата да ги слушат, всъщност. Значи, първо не идва... Извинявай, ще прекъсна, допълня въпроса. Откъде според теб се корени тази разглезеност? Ами... Аз не веднъж съм го казал и не само аз, не съм го измислил аз. Значи, първите 7 години, Ники. Значи, как може да има деца, които имат уважение, респект и те гледат в очите, все едно за тях си кумир, идол, нали?
има деца, които, нали, не им пука. Значи тук идва до първите 7 години. Ти да си го изградил като човек и като навици и като всичко. А това как ще се изкорени, да ти кажа честно, имаш 40 деца и подбираш децата, които са ти дисциплинирани. Да, едно може да е с по-слаби качества, едно може да има потенциал и третото може да е талант. И ще избереш децата, да ти кажа, от 40, които са дисциплинирани и искат да върват заедно напред и нагоре. Ако имаш 5, които ти развалят дисциплината, отборът е загубен и ти си загубен. Ние не сме, ти те първо започваш да се занимаваш с това нещо и ще се сблъскаш. Ние не сме звероукротители, не сме палячовци, не сме и клони да ги забавляваме. Ние сме треньори. Ние изискваме от тях. Това е спорт. И всеки един родител и всяко едно дете трябва да го знае, че това е спорт. И в спорта трябва да показваш нужните качества, ти да влезеш на терена, да покажеш. Това, че плащаш такса, не ти дава никакво право да си мислиш, че детето ти трябва да играе. Трябва да покажеш нужните качества и характер, за да влезеш и да играеш за емблемата, която играеш. Ма Арес ли е втори, трети, пети отбор, няма значение. И няма значение дали какъв спорт е това, футбол, баскетбол, волейбол. Трябва да покажеш качества, Ники, това е самата истина. Сблъсквал ли си с такива случаи, които става въпрос за това, че понеже плащат, децата трябва да играят, това не е някой да ти каже, искам детето ми да играе и ще ти платя само и само детето ми да играе. Аз съм се сблъсквал с много случаи. Един от тях ми се случи в Левски. Бях на един месец треньор и идва родител и ми казва, ти защо не харесваш деца на Славия? Аз знам, вика, че вие левскарите мразите деца на Славия. И аз викам, господине, викам, вие сериозно ли говорите или просто ме... Нали, аз не го познавам, аз съм от един месец. За първи път сблъскам с треньорската професия, нали, като деца. Нали, да работя с деца при това, нали, работих с мъжки отбор на Минно-геоложки университет. И нали, ми го каза това нещо, вика, колко пари другите ти дават? И аз му казвам, ако обичаш, ако тръгне разговора, викам в друга насока, по-добре викам на разговора в друга насока, дай да говорим за детето, какво му липсва, къде аз мога да те насоча, къде мога ти да се подобри, технически ли, физически ли, координационно ли, каквото и да било. Имал съм такъв разговор. Имал съм разговор, като се създаде школата. Аз, вика, ще ти дам 10 000 лева за отбора да помогне с топки, мопки. Нали? Това още в началото, 5-6 месец. И аз викам, добре, окей, ти ще помогнеш, но нали, това искам да разграничиме нещата от това, че ти искаш да поможеш на децата и на школата и на мене като треньор да мога да развивам децата, да купа пособия и така нататък. В един данен момент... Той предпоставало ли въпрос за скрит контекст? Тоест, окей, той ще... Не, той директно ми каза, че не иска детето му да играе, ако си заслужи да играе, разбираш. И в следващия момент тези пари не отидаха и за топките. Отидаха за 40 броя топки и другите пари отидаха за заплати на треньорите. Им вдигнах заплатите, защото аз нямах откъде да им скарам пари. И аз реших, че е по-добре на треньорите ми да си получат всеки един цент, който имат да взимат, всеки един лев, отколкото примерно аз да взема. Разбираш, ти знаеш ли, Ники, колко месеца съм, какви пари съм взимал, ако ти кажеш, се фанеш за главата и покрай пандемия и такова. Няма нито един треньор, който да е лишен от пари, докато е бил при мене. И дойде момента, в който се обажда същия този човек и ми каза, аз дадох 10 000, ти не го пускаш, как, нали, не те е срам, Ерик. Ма чакай, аз питах ли те, бе? Аз казах ли ти? По-добре не ми давай парите, ако си мислиш, че като ги дадеш това дарение, примерно, ще ми кажа, това ще означава, че детето трябва да играе. Аз съм супер безкомпромисен, Ники, аз това в юношеството си го почувствах, въпреки, че бях, че играех постоянно, но го виждах в другите деца как го правят и как нали, са давали рушвети, което никога не ми е харесвало, няма да го позволя и тук. Никога няма да го позволя. Това не може да стане. Супер голям бич, според мен.
Да. Как си виждаш, как виждаш бъдещето на академията и 5-10 години? До къде искаш да стигне? Моята мечта е, не знам дали осъществима, но аз винаги се боря за мечтите си. Да си колаборираш с Барселона. Да. Сега съм в преговори първо да взема терен на концесия, да го изградя и да стане Арен Арес, дома на Арес. В преговори сме вече последните 3 седмици. 2 видеоразговори имахме с един европейски клуб, с който да подпишеме, нали, така, сътрудничество. Ако може нашите деца да излизат навънка, да учат езици, да учат там, нали, постоянно да имаме така контакт с тях. Mm-hmm. Те са впечатлени сега в моментната база, която се намираме в момента. Впечатлени са от видеата, които им пратихме, от мачовете, от работата на треньорите. И иска да работи с нас и има още един разговор на по-горна инстанция. Но на мене мечтата ми е да работя с децата, които в момента работят, да работя в професионален футбол. Много е трудно, много време със сигурност ще отнеме, но това е моята мечта. Да им помогна в развитието им като футболисти. Надявам се. А в кой момент смяташ, ти ще бъдеш готов да работиш с мъже? До кога смяташ да работиш с деца? Аз съм готов. Аз съм напълно готов. Аз знам какво мога, знам къде искам да стигна. Не спирам да чета. Ники, не спирам да гледам да, и видеа, и да се учи, да питам мои колеги. Постоянно се допитвам до мои колеги за определени неща, които не са ми ясни или искам да ги подобра в себе си. Постоянно. Това интересен аспект засягаш. По какви начини ти лично се развиваш и като треньор, и като човек от една страна? Като треньор хода на семинари. Миналата година имаше 3-4 семинара, ходих и на 4-те. По-миналата по същия начин. Единия път, не мога да ти кажа имената, мисля, че от спортно-техническия щаб на Бетис беше дошъл. После от Хофенхайм, мисля, че дойде един немец. На всичките присъствах. Mm-hmm. Искам да се обогатявам и да се уча. В момента искам да запиша английски, да си подобра английския и да се пускам за лиценз за другата година всъщност. Mm-hmm. Четеш ли някакъв тип литература, различно от футболната, да речем? Тип литература, ако е, да речем, поне обогатяваща за мене, от какъв аспект, де-факто от житейския живот на всеки един треньор, примерно като Пеп Гвардиола, като сър Алекс Фъргюсън, Христо Стоичков, нали, такъв тип литература чета доста. Защото ме интересува, аз мога покрай тях, да ти кажа честно, да давам примери на моите деца и като пример, и като после така да направя нещата, че да им го покажа в живота нагледно, какво са направили големите хора, за да са големи, разбираш? Може би това е много важно, ти самия да бъдеш пример на децата. И с поведение, и с всичко. За момента смятам, че съм. Със сигурност мога още какво да дам и това зависи от мене. И надявам се да им помагам. Надявам се. Аз много ги обичам, много държа на тях. Миналата година отказах 2 работи в В група старши треньори и помощник в Б. И единствено и само заради тях. Не мога да ги оставя. В момента не мога да ги оставя. Първо, че им е такава възрастта. Второ, че доста хора са дошли заради мен. Нали, не толкова заради голямото име Арес или нещо подобно. Нали, знаеш, едно дете идва заради в малките школи, говорим, идва заради човека, не идва заради голямата школа името. И отношението. На тази възраст е важен човека. Нищо друго. Не трябва да ги интересува хората. Не емблемата. Човека е важен.
Един такъв по-финален въпрос ми се иска да ти задам. Какво би искал да кажат футболистите, които в момента са в Арес, когато дай Боже стана в мъжкия футбол? Какво би искал да кажат за академията и за теб някой ден? Бих искал, ако не дай си Боже така стане, че се разделиме с някои децата, бих искал да ги видя един ден и да ми кажат: здравейте, тренер! Да говорят на вие, да продължат да са едни интелигентни и отговорни момчета. Ако излезат пред камерите, да кажат благодаря, нищо повече. Не научих ги на техника, научих ги на тактика. Благодаря, тренер, че бяхте до мен през тези години. Това ми е напълно достатъчно. Аз не съм нарцис, не съм човек, който се бие в главите. Аз. Моите деца до момента имат в школата за 3 години 10-12 първи места. Всяко едно първо място, което вземат, нито съм скачал, нито съм се радвал, нито съм стискал юмруци, нито... Единственото нещо, Ники, което гледам, е гледам тяхната радост в очите, как скачат, как се прегръщат, как тичат, как изразяват радостта си. Купи медали, с теб сме печелили, важно е сега ние да го забравим това нещо, ние какви сме били и да бъдем най-добрите за децата. Това е най-важното нещо. Виж, това е супер финал на този разговор. Просто да отивам, че при поканата ми. Желая ти много, много успехи за напред и ти пожелавам най-смелите мечти да се сбъднат. Благодаря ти, Ники. Благодаря за така свободния разговор, който проведохме. Пожелавам ти на тебе. Ти си супер амбициозен, интелигентно и възпитано момче и кадърен вратар. Мисля, че имаш още какво да покажеш в първа и втора лига. Пожелавам ти успех, искрено и жив и здрав. Да. Благодаря.